Започваме, скъпи приятели, с една основна идея, която ще бъде основата на всичко, което ще разгледаме днес. Вашият аз, като квантово същество. Той има невероятната способност да влияе на света около вас. Може би сте чували, че вашият ум влияе на реалността. Но как точно се случва това? За да разберем, скъпи приятели, трябва да се потопим малко в квантовата физика. Но не се плашете. Няма да се задълбочаваме в сложни научни термини, а ще разберем как можем да приложим тези принципи в ежедневието си. Преди да продължим, искам да ви споделя нещо. За мен е много важно да ми покажете дали моите видеа ви харесват и дали ви носят тази полза, на която се надявам и която подарявам на вас, мили хора. Под всяко видео в най-дясната страна има бутон "Благодаря". Натискайки бутона, вие ми показвате, че харесвате моите видеа и цените моят труд. Стойността е символична и е 2 лева. Натискайки бутона "Благодаря", вие активирате закона за привличането и благодарността, а това носи ползи и за вас самите. Защото, както знаете, вече това, което даваш, се връща към теб. Искрено ви благодаря и изпращам към вас цялата си положителна енергия. В квантовата физика съществува нещо, наречено ефект на наблюдателя. Това означава, че когато насочите вниманието си към нещо, вие насочвате и своята енергия към това. По този начин вашият ум има реално влияние върху обективната реалност. Но как това се свързва с нас? Всичко около нас е съставено предимно от енергия. Когато погледнем един атом, ще открием, че той е 99,999% празно пространство и само 0,0001% физическа субстанция. Това, скъпи приятели, означава, че всъщност ние сме много повече от физическата си същност. Така че, ако се вгледате внимателно в света около вас, ще откриете, че възприемате само една малка част от него чрез своите сетива. Но това не е всичко, което съществува. Защо тогава продължаваме да се съсредоточаваме върху тази малка част, която виждаме? Един от най-големите ни ограничения е начинът, по който възприемаме и определяме настоящата си реалност. За да се променим, трябва да започнем да разширяваме съзнанието си и да се откъснем от ограничената перспектива, която ни държи в миналото. И тук, скъпи приятели, идва важната идея. Как можем да се променим? Ключът е да надраснем съществуващата си среда, да преодолеем ограничеността на тялото и времето, които ни държат затворени в познатото. От тук започва нашето пътуване към истинската промяна. Много хора вярват, че нашите мисли формират живота ни. Но какво става, когато позволим на външния свят да контролира тези мисли? Средата, в която живеем, започва да определя как се чувстваме, как мислим и как действаме. Ако се намирате в една среда, която постоянно ви потиква към стрес, недоволство или страх, това ще се отрази на начина, по който възприемате света. Това се превръща в мрежа от мисли и емоции, която макар и несъзнателно започва да се повтаря в мозъка ви. Така създавате все повече от същото, което не ви служи добре. За да се променим, трябва да се откъснем от физическите и емоционални обстоятелства в живота си, които не отговарят на най-доброто ни
аз. Трябва да започнем да създаваме нова реалност, като съзнателно насочваме вниманието си към това, което искаме, вместо към това, което не искаме. Това е изкуството на създаването. Следващата стъпка, скъпи приятели, в процеса на трансформация е преодоляване на тялото. Нашето тяло често работи на автопилот, реагирайки на стрес и запаметени емоции от миналото. Много от нашите действия и реакции се основават на подсъзнателни програми, които сме научили в миналото. Тези програми често ни държат в състояние на фиксиран начин на мислене и поведение. Например, когато се сблъскате с стресова ситуация, тялото може автоматично да влезе в режим на защита. Било то чрез нервност, тревожност или агресия. За да променим тези модели, трябва да осъзнаем тяхното съществуване и да започнем да работим със своето тяло и съзнание, за да преосмислим тези реакции. Това е мястото, скъпи приятели, където техниките за медитация и осъзнато дишане могат да бъдат изключително полезни. Когато започнете да наблюдавате как се чувствате в тялото си и да се свързвате с тези емоции, вие започвате да създавате нови невронни пътища, които ви водят към по-позитивни и освободени реакции. Но има и друга важна пречка, скъпи приятели. Това е времето. Ние често живеем в миналото или в бъдещето. Прекарваме много време в спомени за неща, които са се случили, или в очакване на това, което предстои. Но какво ако ви кажа, че времето не е толкова реално, колкото изглежда? Най-новите изследвания показват, че нашият мозък и тяло могат да бъдат подготвени за бъдещи събития, дори преди те да са се случили. Чрез силата на мисълта можем да променим своята биология, да подготвим тялото си за нещо, което още не е настъпило, и да живеем в състояние на създаване, а не на оцеляване. Когато научим как да използваме вниманието си, можем да преминем през вратите на квантовото поле, където съществуват безброй възможности. И накрая, скъпи приятели, разликата между оцеляването и създаването е изключително важна. Когато живеем в режим на оцеляване, сме обсебени от стреса и страховете, свързани с материалния свят, работа, пари, взаимоотношения. Мозъкът и тялото ни са в постоянно напрежение, а ние се намираме в цикъл на негативни емоции и мисли. Но когато преминем в режим на създаване, ние освобождаваме ума си от тези ограничения. Живеем с осъзнатост, свободни от нуждата да се идентифицираме с нашето тяло, време или материални неща. В това състояние, скъпи приятели, ставаме чисто съзнание, което се свързва с безкрайните възможности на квантовото поле и започва да създава реалност, която наистина искаме. Тази практика, скъпи приятели, изисква отдаденост и вяра, но резултатите са удивителни. Когато владеете тази сила и започнете да създавате нова реалност, не само, че ще промените живота си, но ще започнете да разширявате възможностите на всичко, което ви заобикаля.